Докато го удриха и биеха и се гавриха с него, някой от всичките тези младежи споменали думата педофилия? Не. Благодаря за този въпрос. Това е много важно да го доуточним още в началото, като преди да така преминем към боя, трябва да си отговорим на въпроса, що е педофилия. Това е един медицински термин, който намира отражение в наказателния кодекс в случаите, в които някой се възползва чисто сексуално от непълнолетно или малолетно лице, като в тези случаи това е наказуемо от закона. По отношение на Георги Кузев, моето мнение е, че нямаме никакви данни по линия на полицията, по линия на местните жители, той да е имал такива наклонности. В случая, според мен, имаме на лице един много труден живот, една много тежка история е преживял Георги Кузев, който, знаем, още на 12 години е загубил своите най-близки майка си, баща си и леля си при нещастен случай. И още тогава неговото емоционално развитие спира. Той не е имал тази възможност, която ние сме имали да израснем в здрави семейства и да наблюдаваме взаимоотношението между мъжа и жената. Не е имал модела, по който той да потърси нормални взаимоотношения с момичета. Именно поради тази причина, всяка една въдица, която му бъде подхвърлена, той би я захапал, колкото и така жаргонно да звучи. И в случая именно това се е случило с момичето от Стара Загора.